Приятели, сега ще правите такива неща. Ако вие искате ваши предмети или работи, пишете в коментар какво искате. Аз ще започвам. Мога да направя с всички неща. Те трябва да бъдат около 5. Не, говорих, защото имам много малко време. 3 или 4 или 5. 6 не може. Чао, приятели! Ето ги предметите. А вие може да бъдете други.